Здравейте, приятели! Докараха ни една офичка. Изчаткало е нещо, казаш човека къде е негова. Изчаткало е. Току-що свалихме кората и мога да покажеш. Това е. Счупено турбо, раздробено. Гледай какво става. Гледай. Това е студената част на Охлюва, се е пръснала направо. Ама пръснала, да ти говоря, ето я. Тя ще си излезе сама. Ето я, тя ще си излезе. Може би така лекичко ще направим път. Лекичко, лекичко, лекичко. Италианските коли са така. Лекичко, оп, ето. Това е част от Охлюва. Дали ще мога да рециклираме според вас? Пита се в задачата. И май ще е направо за ново. От тук като го гледам направо си е за ново. Така, оп, това е, да покажем, това е уста на турбото. Виж къде е, на кората. Намерила си е път. Много върват, бе. Това е положението. Която върви, така става. Гледай какво става. Алфа, сърце и душа. Това е. Още ли излиза? Отдавна не бех виждал така да се строши турбина. Гледай какво става. Красота. Предстои да видите демонтажа на счупената турбина и поставяне на новата. Това са части от студената част на Охлюва. Как е пръснала хубаво, че направо не става нищо от нея. Не става нищо от нея. Час на смъртта, да викаме попа. Вторник! Вторник, 2 часа. Край. Това е от нас за сега. Check it. Check it.